Ние българите сме тюркско племе. И славяни не сме. Хач е арабска дума. Аз знам какво е. Така обаче ли? Православно, да. Кое е православно? Да, на хаджи е православно, да. Така ли? Точно така, да. Браво, не знаех. Думата е арабска, ама не знаех, че е православно. Също ние българите сме тюркско племе. Стара Загора повлече крак и след решението на Общинския съвет да промени турско-арабските наименования на повече от 800 местности, накара патриотично настроени политици да поискат същото и в други градове. За правните и морални аргументи от подобен ход говорим в следващите минути с адвокат Николай Хаджигенов и лидера на партия Възраждане Костадин Костадинов. Добро утро! Здравейте. Господин Костадинов, започвам с вас, защото вчера се появи информация, че и във Варна обмисляте подобно нещо. Всъщност, доколкото разбрах и прочетох, вие го предлагате от доста години. Да, и не само го предлагам, то беше прието през 2013 година. За съжаление, тогава управляваше правителството на Орешарски и областният управител от квотата на ДПС, който беше тогава във Варна, Иван Великов, върна решението, което беше взето вече от Общинския съвет и след това то не беше прегласувано, а иначе беше внасено 10 пъти в комисии, на сесии. Но имаше много брутален натиск тогава. Турският посланник, тогавашният Сулейман Гюкче, идва, оказва натиск брутален върху кмета на града. Разрази се една национална кампания от най-различни псевдоанализатори, които обясняваха как всъщност едва ли ние правим възродителен процес. Хора, които даже не са стъпвали във Варна, и в конкретния случай пък сега предполагам, и които даже не знаят къде се намира Стара Загора на картата, и в момента продължават да обясняват как това е нещо, което е... Едва ли не е заплаха за... Защо вие започнахте да го правите това нещо? Искам да питам за вашата мотивация. Ясно е, че другите хора си имат, както в случая в Стара Загора, но вие нямате връзка с тези хора. Вие защо го правите и защо смятате, че примерно плажа Кабакум не трябва да се казва така? То първото, което е плажа Кабакум, не се казва така. Нали? Всъщност цялата тази местност и плажа до 1992 година се казваха Чайка и Хоризонт. И 1990 година, когато влезе в сила закона за земята или 91 година, се появиха изведнъж хора с стари нотариални актове, които искаха да им бъдат възстановени стари земи в тези райони. И на техните нотариални актове пишеше, както между другото да отворя една скоба, в нотариалните актове на хиляди, да не кажа стотици хиляди милиони българи в момента са записани имена на градове и на улици, които отдавна вече не съществуват, но това не е проблем. 90-91-92 година се появяват едни хора, които искат да им се възстановят имена, да им се възстановят имоти в местности, които се казват Кабакум, Акчелар и разни други такива, които в един момент се оказва, че просто ги няма на картата. И тогава, забележете, 92 година Общинската управа във Варна за по-голямо удобство връща турските имена на тези български местности, за да могат по-лесно да се ориентират на кадастралната карта. 92 година. Иначе до тогава Кабакум е Хоризонт и Чайка. Акчелар е Белица и така нататък. Иначе, в конкретния случай, тогава, през 2012 година, когато за първи път го внесох в Общинския съвет и беше прието на Комисията по култура, конкретния случай беше, че една територия беше на път да стане урбанизирана територия и за моя голяма изненада се оказа, че това се нарича Бокук Търла. Бокук Търла. И си представете на карта на Варна квартал Бокук Търла. Или селищно образование, вилна зона Бокук Търла. Да оставим на страна, че има разни други, които звучат толкова. Има примерно селищно образование Кокарджа, което означава невестук. Може ли от индивидуалния случай да се прави генерална картина и да се сменя всичко? Това няма ли да доведе и до... Ми те са носили български имена преди това. Какво значи да доведе? Знаете, отделно от това е една голяма част от тези... Стимулира процеси, ще променим името и на Мусала. Ами то трябва да се промени, защото не е нормално най-високи върх на Балканския полуостров се казва Мусалах. Алах е близо, на арабски. Това означава Муса. Дори и това да е свързано с традициите на хората. С кои традиции на хората? Хората така го знаят. Върха, да. Кои хора? В миналото, до може би 14-15 век, този връх е бил известен като Свети Иван. Защото това е планината на Свети Иван, Рила. Там нека да чуем обаче адвокат Хаджигенов за правните инструменти, дали това наистина ще навлече неприятности на хората, трябва ли да сменят документи. И защо вашия поглед върху тези промени? Смяна на документи не е необходима. Аз между това за първ път чувам във Варна, че Общински съвет е сменил имената от български на турски с идеята, че така ще бъде по-удобно. Това е някаква фундаменталната потия. Ако наистина това се е случило, с това съм съгласен. Иначе, това, което правя в момента в Стара Загора и Шума, е наистина нов възродителен процес. Това, което бих искал да обърна внимание, са две неща. Първо, така или иначе, ние на Балканите и не само на Западните Балкани, имаме страшно много турски и арабски имена. Неизбежно е. Чаша, маса, шапка, куштет, всичко това са турцизми. Не е проблем. После, имената не се превеждат в нито един език. Да, сигурно те са имали някакви значения, ама, нали, ако се връщаме 14-15 век, дайте се върнем по-рано. Също ние българите сме тюркско племе. Не сме.
Добре, не сме. И славяни не сме, както и да е. Напротив, така, че... славяни сме, но не сме тюрско племе. А, да. И това ми е другата любима теория. Всъщност, каква е разликата между арийската теория и славянската теория, че не се сеща? Освен в години. Не става дума за, тук не става дума за теория, тук става дума за наука. И съответно, вие, понеже сте, не сте нито историк, нито етнограф, би трябвало в момента да слушате хората, които разбират повече. Нали, аз с вас по правни въпроси трудно бих могъл да споря, нали така? Със сигурност не бихте могли. Не бих могъл, но трудно бих могъл, докато вие по конкретни исторически етнографски въпроси. Очудвам се на вашата смелост да се изказвате. Науката стои ли зад подобни процеси? Защото аз си спомням примерно преди години, че ректора на Софийския университет Боян Биочев беше застанал за това да не се променя името на връх Мусала. Говоря го като емблематичен. Вижте, този процес започва 1881 година, когато гражданите на Добрич, който тогава се казва Хаджиугу Базарджик, решават и с едно прошение до княза, тогава Александър Батенберг, искат да се възстанови старото българско име на града Добрич, което е на името на деспот Добротица, откъдето между другото идва и Добружа. Съответно, след 1881 година този процес започва къде стихийно, къде е организирано на местна почва, до 1934 година, когато след 19-майския преврат, правителството на Кимон Георгиев с един държавен акт взема решение, с което се прекръстват, мисля, че може би от порядъка на около 1500 имена на градове, села. Тогава Урхания става Ботевград, тогава връх Юмрукчал става Ботевръх, тогава Осман пазар става Омуртаг, Балбунар става Кобрат, и още много други градове, нали, Ески, Джумая, става Търговище и прочее, прочее. Този процес продължава след 1944 година, но вече не е толкова, да кажем, организирано. След 1989 година се получи обратното, което преди малко дадох като пример. Даже се върнаха турски имена с мотива удобство на администрацията, забележете. И на това тогава никой не обърна внимание, защото годините бяха смутни и това беше, може би, най-малкият проблем. В момента случай говорим за нещо, което е един елементарен административен акт, от който не проистичат никакви последици, освен това, че кадастъра трябва да смени имената и да сложи на мястото на тези сегашните турско-арабски имена българските, нищо повече. Ама този процес сякаш се превръща в лавина, защото виждате, единия град повлича крак и започват и други градове. Има ли такава опасност? Не е така, само искам да кажа, че всъщност първият подобен случай беше в Бургас през 2009 година, когато се възстановиха българските имена на около 400 местности, не мога да кажа колко точно, след което във Варна там историята вече е ясна каква е, прие се, след това се върна от ДПС и не беше прегласувано, след много сериозен турски натиск, между другото, дипломатически. Сега в момента е в Стара Загора, като погледнем от 2009 година до сега за 8 години имаме, или 9, имаме всъщност 3 общини, в които се е случило, като в едната на практика не се е случило. Но че има заявки вече за още. Ами пак казвам, това е един съвсем нормален процес, защото ето вие споменахте Шумен, ами Шумен щеше да е Шумла, нали, ако трябва да разсъждаваме по тази логика. Между другото, в Турция този процес е приключен 1927 година, когато турците сменят не само имената на градовете и на селата в Източна Тракия, български, но дори и на планините. Планината Странджа в Турция се нарича Йелдъс. Лозенград, стария български град Лозенград, в който и в момента живеят страшно много българи мюсюлмани, така наречените помаци, наши брати по кръв, там градът се казва Кърквалери. И мога да дам още стотици такива примери. И излиза, че в Турция това може е нормално, пък тук е възродителен процес. Трябва ли да гледаме другите държави, адвокат Хаджигенов, какво се случва? Или тук пак има опасност да побългарим и да направим нещата по грешен начин, да има напрежение между българи и българо-мухамедани? Общото това е идеята. Аз захлас слушам тук това излияние. И общото мокри сън на патриотите България на три морета, което естествено нали, никакъв вид не може да се случи. Това е част от това. Освен това, патриотите, всичките патриоти, използват е такива моменти. И вместо да гледаме Белене, казуса Иванчева, как се развива, какво правят Министерски съвет, корупцията в държавата, въобще цялата тая свинщина, ние сменим имената, настроиме хората едни срещу други, они не бяха циганите виновни, сега, веднага след като циганите са виновни, веднага сменим имената, българо-мухамеданите и така нататък. Знаете ли, аз с нетърпение очаквам момента, в който ще останат само истински българи в тази скапана държава. Само истински българи. А няма цигани, няма турци, няма никакви. Всичко ще бъде изконно българско. И искам да гледам тогава с огромно удоволствие отстрани. Какво ще правят тогава? Освен да си извадят очите един на друг. Защото те няма друго да направят. Стара Загора и говорихте с местни турци, да кажем. Защото аз вчера бях там. Така, вчера бях там. И тъй като потом повече от вас страната. Напротив, въобще не съм сигурен в това нещо. И мога да ви кажа едно. Глупостта, която сега в момента казахте, че се настройват хората е тотална. Едно е да живееш в центъра на София на жълтите павета. Те не се страхуват. Не се настройват ни също други. Не се настройват, естествено. Къде се настройват? Естествено. От кое да се настройват? От кое да се настройват точно? От кое? Знам. Че по-голямата част от тези... Вие знаете ли, когато правихме това нещо във Варна, направихме социологическо проучване от 215 имена на местности, които в повечето случаи са ливади и някакви такива, да кажем, местности в горски фонд в територията на селища около Варна. Те са 5 села. Хората знаеха 6 от другите 200
И 9 ни бяха въобще познати. А ако станат български 6... имена, ще ги знаят ли? Не, то няма абсолютно никакво значение. Въпросът е, че се възстановява една историческа справедливост. О, историческа справедливост. Естествено, а вие какво предпочитате сега? Града, Търговище ще да го върнем, скиджуме. Не става дума за България на Тримуре. Това е много елементарно. Изключително елементарно. Става въпрос за една елементарна историческа справедливост. Разбирате ли? Има ли как това да отключи вратата към промяна и на думите в български език? Вие искате да кажете, че България на три морета не е историческа справедливост? Сериозно? Няма как, защото в Албания няма в момента толкова можем много българи. Можем да измени имената, пък не можем да върнем България на три морета. Защото, вижте, пак казвам, вие не сте историк. Можем да говорим за това, ако, примерно, да кажем, Албания беше населявана... История, при това няколко пъти. Чудесно. А история ли сте завършил? Не съм завършил история. Никато не сте завършил история, не говорете глупости. Защото това, което казвате в момента, е брутална глупост. Ако в Албания имаше българско население, което да е мнозинство на брега на, да кажем, Адриатическо море, можеше да говорим. Защото, примерно, на брега на Бяло море има страшно много българи. Има 500 000 българи в Гърция. Море... Защото говорите за, за България на три морета. Ето историческа справедливост, това ви го казват. Да, ако има българи, които са там, да, ще да бъде, но за съжаление, българите в Албания 100 000, не са 1 милион. Няма проблем, ще закараме българи. Какъв е проблем? Ще закараме ли? Ми да, ако трябва ще направим българи. Чудесно. Вижте, това е един елементарен подход. Един подход, който е на, как да кажем, на една отгледана соросоидна такава псевдоинтелигенция, която през последните 30 години единственото нещо, което прави, е да ругае и да хули собствения български народ и българския, как да кажа, българската история, българската култура дори. Аз не мога да разбера какво може да пречи на един нормален човек, без значение какъв е по происход, възстановяването на едни български имена. Как може нищо да пречи при условията? Ама не чути ли мнение от хората с турски имена? Да, да се чакам да смените имена на Каракачанов, на Джамбаски, на Сиди, след това да ги заведете в казармата. С удоволствие чакам. На Джамбаски, между другото, може да намерите работа, гледам, че са запенил на тема работа. Би ги завел в казармата. Смените първо имената, това е историческа справедливост. Да, не е ходил, да. Кое е историческа справедливост, извинявайте? Да смените имената. Ми то е вашето ми трябва да смени. Така ли? Защо? Защото е хаджи. Да, хач, православно. Е арабска дума. Аз знам какво е. Така обаче ли? Православно, да. Кое му е православно? Да, на хаджи е православно, да. Така ли? Точно така, да. Браво, не знаех. Думата е арабска, ама не знаех, че е православно. Нещата, които не знаете, мога да напомня на една циклопедия. Говорихте ли с хора, които не са съгласни с това? Да, няма такива хора. Вчера бях в Стара Загора и говорих се страшно много. Също единствените съгласни са патриотите, такива... както обикновено. Не, българите. Вижте, тук има един елементарен въпрос. Тоест, ние не сме българи. Искаме ли България да защитава българската култура? Ми да, не сте, очевидно. Не сме българи. Да, очевидно, вие не се държите като българи. Кое точно ви е българство? Аз не напразно казах риска. Кое точно ви е българство? Ма каква е риска? Глупост. Това е разликата. Тук говорим, за нещо елементарно. Тук говорим за нещо елементарно. Гражданството ни е българско. Така ли, какво това? Държите ли се като българи? Защитавате ли българския национален интерес? Защитавате ли българския национален интерес? Защитавате ли български национален интерес? Да, много повече от вас. С кое точно? С всяко нещо. С кое всяко нещо? С кое всяко нещо? Български национален интерес не включва само трима идиоти патриоти, а включва целият български народ, който включва всичките стоетноса, които са български народ. Българският патриотизъм не може да бъде окачествен по начина, по който вие в момента говорите, защото това означава една огромна храчка в лицето на българската история, българското възраждане, българската национална освободителна революция, на българското национално движение и така. Не, българите сме един етнос. Вие също не сте руси сеньор, така че нашето са напълвате толкова. И какво като не съм руси сеньор? И ето, риска теория ни издържа така. Каква риска теория? Извинете, вие къде се намирате? 41 година не сме сега в момента. За каква риска теория? Това, което твърдите вие, всъщност няма никаква разлика между риска теория. Как може да ми говорите, българите сме много етноси? Извинявайте, това е някаква тотална глупост. Верно ли? Кое много, кое са не много етноси? Кои племена създават България? Вие нали разбирате това история? Вижте сега, слушайте, пак ви обяснявам. Вие не сте нито... Нарисувайте ми го, може ли? Ми, трябва да ви го нарисувам очевидно, защото не разбирате. Нямам ли ще ми кажа? Спръщче така, картинка. Така ли? Ще ви дам комиксче. Има комикс, между другото комикси, да, където са точно такива като за вас. Връща ви малко. Българите сме много етноси. От... Вижте, ние българите сме народ. Такива хора, като този човек, който сега има си някакви негови причини да говори по този начин, се опитва да ни обяснят, че едва ли ние сме тук някакъв конгломерат от племена. Разбирате за какво говоря? Ето заради това е важно да устояваме нашата българска култура, българската история. Чистота. Защо? Нали за това говорим, етническа чистота. Вижте, ние говорим за българска национална култура, за българска национална принадлежност. Разликата? Да, българи. Разликата е, че вие... Етническа чистота. Каква е разликата? Обяснете ми. Разликата е, че вие не защитавате българския национален интерес. Как разбрахте? Ами така, как вие искате... българския национален интерес? Българския национален интерес е България да бъде българска държава, в която българската култура да е доминираща, която е българска национална държава. Очевидно на вас това не ми хареса. Е доминираща у нас, че не се среща. Еми тази култура, която е назначила, тази култура, която е сложила имена като Букук, Търла, като примерно Кокарджа, като Ковшак, Чешма и други такива подобни. Ако по закон е записано, че български език е официалният език, това означава ли, че ще има и процес по изчистване на български език от протоизмите и думите, които са ни залегнали са отдавна в езика? Български език отдавна вече няма проблем. Наш език.
Така, български език отдавна вече няма такъв голям проблем с турцизмите. Напротив, български език има проблем с това, че в него навлизат нови, да кажем, англицизми, американизми, които през последните 20-30 години доведоха до едно много сериозно замърсяване на език. Защото турцизмите до голяма степен вече са толкова остарели и архаични, че по-голямата част от младите хора не ги разбират. Сигурно знаете друга дума за маса, за шапка, за чаша. Знаете думата маса не е турска. Аха, думата добра. Маса няма нищо общо с турския език. Извинете, това... Еми, сега, аз не мога да разбера наистина вашата смелост, да говорите по теми, които не ги познавате. Да, знам турски. Вие знаете турски. Да, знам турски. Да, така. Вие знаете ли турски? Да, между другото, като не знаете турски, що говорите тогава? Господин Костадинов, наистина ли знаете турски? Да, разбира се, аз съм учил и гръцки в университета, учил съм и албански, макар че албански не го знам много добре. Имате ли приятели? Защото съм завършил балканист. Имате ли приятели турци? Имате ли приятели изобщо от различните етноси, господин Костадинов? Питам ви откровено. Вижте, не само че имам приятели, на сватбата си имах даже турци, които бяха там. Или така наречени турци, защото това са потомци на... Ние би трябвало даже по-коректно да ги наричаме тюркоязични българи, защото в чисто етнографски и фолклорен аспект, голямата част от тюркоязичното население в България споделя почти същите традиции и обичаи, които имаме ние. Като изключим някои религиозни, естествено, различия, в по-голямата си част те битово и ментално са много по-свързани с България, с българската народност и с българската култура, отколкото с Турция. И това беше причината, която 90-та година една голяма част от тях емигрираха насилствено, после по-голямата част, даже близо 50%, се върнаха обратно, което всички много добре помнят. Така че, нека да не влизаме в тази тематика. Това не е проблем, който притеснява хората. Обикновените хората нямат такива проблеми. Това е, пак повтарям, един елементарен административен акт, с който се възстановява една историческа справедливост. Хората в Общинския съвет на Стара Загора, дори когато беше вземано решението, хората с турски имена бяха недоволни и казаха, че се притесняват. Защото за тях това е политическа кауза на ДПС, в крайна сметка. Имаме някои турски партии в България, ДПС, ДОС, НПСД и така нататък, които всъщност превръщат това нещо в някакъв вид политически бизнес, както и така наречените патриоти. Тук до някаква степен може да се съгласи с Хаджи Генов. Кое е моето? Не е ли също политически бизнес? Възраждане какво е? Вижте сега. Лавка на Слънчев бряг. Не, нали? Политическа вижте сега. Партия, движение не. И там каквото е. Вижте сега. Гледайте делата. Гледайте делата. Ние издаваме учебници, които раздаваме безплатно. Ние правим филми, които раздаваме безплатно. Ние правим лекции в страната, които са за българска. Следващия етап ще викате език хайл. Да. Извинявайте, значи да обясняваме българската история, пропаганда, език хайл. Вие въобще чуете ли се какво говорите? Да, чувам се. Еми явно не се чувате. Явно не се чуете. Вие, така ли ви учат вас? Не знам какво. Кой да ни учи нас? Вас, суросоидите, не знам. Аз изглеждам ви на 15 лите, някой ме учи. Очевидно е, защото по такъв начин разговаряте. Ами от начина, по който разговаряте. Коефициента на интелигентност, сигурен ли сте? Ами абсолютно, защото говорите много смело по теми, които не познавате. Сериозно? Да, обикновено най-некомпетентните хора говорят най-компетентно по въпроси, които не разбират. Вие отнехте 90% от времето. Как ще завърши? Как ще завърши целият този процес, който е започнал? Очевидно, разбрахме 2009 година, пък и си има своята предистория, адвокат Хаджи Генов. Как свърши целият този процес ли? Да. Ако го оставим да свърши целият този процес, те наистина ще изтрепат всички, които не са истински българи. И ще затворят България и ще се превърне в някакво. Някакво копие на хитлериски социализъм, нещо е такова ще се получи. И ще се съберат заедно с Унгария, ще дигнат високи стени и ще останат те самички там и ще се изтрепат помежду си, защото то няма какво друго да се случи. В исторически план погледнато е така. Тоест, всичките тия, които се капсулират по подобен начин, свършат по този начин. Не на празно държави, които са съставени изцяло от имигранти, продължават да търсят културно, етническо, религиозно, ако ще те разнообразие и така нататък. Значи, има причина, това се прави от десетилетия се прави. И има причина да се прави. Всичките тези, които са затворени, накрая падат. Те се самоизяждат. Не е възможно нещо друго да се случи. Господин Костадинов. Вижте, това е елементарна пропаганда, която слушаме тук в момента, която вече 30 години залива българската държава и българската народност. Когато преди няколко години поведох битка за възстановяването на старите български учебници по история, едно подобно лице от женски пол обаче обясняваше как ако ние пишем за баташкото клане в българските учебници по история, ще предизвикаме етническо и социално и религиозно и какво ли още не е напрежение. Когато извадихме, как така 120-130 години нашата история и нашето минало не беше проблем. 1934 година се прекръсват и се възстановяват старите български имена на повече от 1500-2000 топонима и това не е проблем. Изведнъж се оказва, че имената на 2-3 ниви и на буклук търло е национален проблем за хора от тази прослойка. 2-3-800 само в Стара Загора. 800, от които пак казвам, хората в града и въобще в общината не могат да изберат повече от 5-6, защото това са в землището на цялата община. Там има доста повече села, отколкото в община Варна. Разбирате ли, от мухата се прави слон. В случая. Говорим за нещо елементарно, нещо, което трябва да приключи и повярвайте ми, след 10 дена всички ще се го забравят. Цялата тази словесна диария в 90% от гледаното време, вероятно има обяснение. Нали? Ето. Аз ви благодаря за гледните точки. Дори и така имаше, прехвърчаха искри, но в крайна сметка трябва да чуем различните мнения и гледни точки по този казус.